Аз сега отивам нататък. Не съм Слънчев бряг. Това е 29, то ще трябва да е до 30, бе. Или до 28. До Маус. Добре. Няма, ще го намерим. До Трав Маус. Добре. Ай. Трябва да фърши до нас. Ай, малко погледа нещо. Аварии. Добре. Не села. Нормално с него. Май не села служебната. Спреш да пием по един коняк. Тръгваме, ме. Че да се парцалка няма. Къде сме така? То с кой, бе? Българията. България. Бургас, бе. България, ще ходиш. Моста. Чекай. Се качи на моста, бе. Не може тя. Не, се чупи някаква дъска. Оп, сприма. Хората, знаеш какво, вземат си някакви... Не те виждам. Някакви колички си вземат такива джипки-мипки, ласки. Някакви Сузуки, самурайки, мамурайки. И газ. А? Ще въртиш ли, бе? Голям кеф, а? Голям кеф. Напълнихме лента. Кефа, ма трябва да изключвам това, изключвам това, пускам на предното и тогава. Той иначе не може. Иначе 100 механизми. Никакъв хуй. Ще не става. Се изкефих, аз отдавна не бях такова. Няма такова място. Трябва да... Е такова ми нещо. Так преминало. Един трактор и аз минах днес, това е третия път. Опа! Спи. Къде сме? Слънчев бряг. Гледай се, брат, виж. Виж какво прави изпит. Той даваш газ? Не, давам. Ето са 4, айде има. Гледай се. Да. След ще какво става? Виж къде е изпитно. Бам. Какво става? Това какво се води, как? Спи, бе. Обратно на това, на блокажа. Не е беса. На приплъз... Не е беса. Да. Не ти позволява да се приплъзват. И прехвърля от ляво дясно. Няма ускорение. Бре. Няма ускорение. Няма и завъртане. Заминава максимално най-бързо без да превърта го. Каква пазанска работа?